Гледай си. Я пусни вътре. Бе, как ще я пусна вътре, нещо какво е вътре, бе? Че го готово. Оха. Направо иска да скочи вътре. Ама Фритко, от Cookie Selection. Tower of Cookie Selection. Страшаваш ли се? Значи много интересни работи, аз такива не съм виждала само преди. Червени, оранжеви. Явно давно не е скачал, много време се чуди. Идей ще падне направо в канала отзад тебе. Много страшно, няма. Опа. Що не, си вика. Нищо там, е тихо.